Терорист от ИДИЛ задържан у нас. Това са новините на Нова в понеделник. Здравейте! Търсят ме само защото съм живял в Сирия. Кой е задържаният мароканец и какво е планирал да прави у нас? Всичко за ареста след секунди в новините на Нова. Намериха черните кутии на самолета, който се разбри вчера край Москва. До снощи вярвахме, че поне някой оцелял. Кои са жертвите на трагедията? Крясъци и обиди. Нов запис от детска градина. Новините на Нова. Довери се на опита. Боец от ИДИЛ задържан при опита да влезе в България. Мъжът е от марокански произход и според службите е лоялен член на терористичната организация в Сирия, където носил колан с експлозиви. Колко опасен всъщност е той? Димитър Иванов включваме от Хасково, където в момента се гледа мерката за неотклонение на мароканеца. Добър вечер, Митко. Добър вечер от съда в Хасково. Заседанието вече приключи. Мароканецът остава в ареста, където ще чака заповедта за екстрадиране от мароканските власти. 35-годишният Наофал Захри е задържан на 13 януари на зелена граница около района на Свиленград, където е бил заедно с група от 27 мигранти. Опитали се да влязат от Турция в България с помощта на каналджии. Той заявил, че е сириец и представил фалшив сирийски паспорт. Бил е задържан и отведен в центъра на дирекция миграция в град Любимец, където с него започва работа ДАНС. Близо месец по-късно става ясно, че всъщност това е 35-годишният мароканец, нищо общо с Сирия, освен че е живял там, и обвинен в това, че е бил част от Ислямска държава. Цитирам обвинението, принадлежало е към службата механизация към главна дирекция военни лагери в областта Дел Алзор в Сирия. Обвинението към него е доста сериозно, затова и той ще изчака в ареста заповедта си за екстрадиране в Марокко. В съда Наофал Захри заяви, че не иска да бъде връщан в Марокко. Кралството било зле икономически, а затворниците нямали права. Знам, че в Марокко ме търсят тайните служби, но не бях съвсем сигурен. Затова дойдох в България. Има много мои близки, които са били в Сирия и като се върнаха в Марокко, никой от тях не остана на свобода. По искане на прокуратурата съдът го остави в ареста за срок до 90 дни, докато пристигне заповед за екстрадиране. Прокуратурата при апелативен съд Марокко е повдигнал обвинение за членство в организирана група, каквато е Ислямска държава, терористична организация, за боравене с експлозиви, за носене на огнестрелно оръжие без надлежно разрешително. Самият Наофал Захри отрече обвиненията в тероризъм, но призна, че в продължение на няколко години е бил със семейството си в Сирия. Твърди, че работел там. Търсят ме само защото съм живял в Сирия. Там съм работил всичко. Най-вече търговия. Преди да стигне до границата ни, Захри е бил половин година в Турция. Платил над 2000 евро на каналджии, но бил заловен край свиленградското село Сладун с фалшив паспорт. Според арабиста Владимир Чуков, намирането на такъв документ не е трудно. От Дейрезор бяха откраднати някъде около 50 000 редовни сирийски паспорта. Така че нищо чудно този човек да се е облагодетелствал. А хора като Наофал не искали да се връщат в Марокко, защото държавата е изключително ефективна в борбата с тероризма. Моето предположение, на базата на това, което излезе в българските медии, че той е от Дейрезор, но нещо повече, той е от Маядин. Маядин е последната столица на Ислямска държава в Сирия. Тя беше превзета буквално дни след Ракка от сирийското правителство. А получи се дори един трансфер от Ракка в Маядин. Се принесеха всъщност най-лоялните, най-опитните, най-тренираните бойци на Ислямска държава. И този човек, така както излезаха неговия профил, е може би част от този контингент. Но според мен знае за какво е издирал. Знае какво е правил в Сирия. Знае къде е бил. Знае защо е заминал за Сирия. Страхува се да не бъде убит в затвора в Марокко. Решението за ареста може да бъде обжалвано в 3-дневен срок. Очаква се заповедта за екстрадиране да пристигне до дни. Тогава ще започне и същинското дело за предаването на Захри на мароканските власти. Димитър Иванов, пряко от Хасковския съд. Митко, благодарим. Агенцията по заетостта е започнала процедура по отнемане на лиценза на фирмата-посредник, която е изпращала работници във фермите в Корнуол.
Нарушенията, които са установили и проверяващите са, че фирмата не е имала договор с работодател във Великобритания. И още не е предоставила трудови договори на работниците преди заминаването им за чужбина. Миролюба Бенатова отиде в конкретния лагер, който много наши сънародници определиха като ад. Мира, разкажи ни какво видя там. Здравейте! Точно зад мен е лагера, в който работят 140 български сезонни работници и поне още толкова румънски. Всички те се оплакват предимно от условията на живот. Работят тук на полета като берачи на нарциси, в различни пакетажни цехове или дори в завод за мрамор. Оплакват се, както казвам, предимно от условията на живот в тези бунгала, които може да видите зад мен, а не толкова от работата, макар че тя, особено на полето, е тежка, както разказаха те. Разкази на завърнали се, както и вие споменахте, за условията на живот, които те определиха като нечовешки, ни доведе тук в Майкълстоу да проверим на място за какво става въпрос. Снощи успяхме да получим, макар и ограничен достъп до хората вътре и до условията на живот, за да видим на място за какво става дума и точно как живеят нашите сънародници. Видяхме различни условия на живот. Чухме различни гледни точки към това, което се случва тук. Отказ от записаното от мен и оператор Георги Георгиев можете да видите сега. Здравейте! Как живеете тук? Ами... Има вана, има мивка, има душ, има туалетна. Всичко има. Има хора, които са, идват за първи път и недоволстват. Но те говорят лъжи, които разстройват моите родители. Няма значение и на останалите родители. Те тук гърми, кампа, се случват някакви нередности. Няма абсолютно нищо такова. Тук не сме рови, тук се чувстваме нормални хора. Изкарваме пари, много проблем. Сигурен, няма тука проблем. Тук някои с проблеми? Не, не, не. Няма проблем. А вие плащате за ток, нали? Я да ми покажете сега как пускате стотинки за ток. Стига да има, да. Колко ви излиза тока на ден? Ние сме засичали, зависи колко души живеем и ние в момента сме 3 и някъде около 5-6 паунда на седмица на човек. Аз съм доволна. Щом идвам за трети път, тук трети сезон съм доволна. Не сме доволни, как да сме доволни? От тия бунгала още не сме доволни от тази жена, къде е тук живеем. Ще от колко време сте тук? Ем горе, вчера един месец направихме. Все едно като кучета. Отиваме, оплакваме се и те се държат с нас като кучета. Някакви хора си ли ми идоха тук от то? Не, Маркова. Еми, тя от миналата година, какво сме работали, това е. Как е работата тук, момчета? Работата е добре. Условен бунгалата е добре. Две перални на 400 човека, мисля, че не е нормално. Ето, така се къпнем. Момчета. Пълните си кофата. С вода и се поливате. В 21 век. Е, обаче вие си седите тук, гледам. Защото нямаме пари да се стигнем. Вчера си взех заплатата, минаха, защото трябва да вземат пари, веднага минаха да си платя транспорта. Платих си транспорта и аз буквално купих си храна за 20 паунда, което съм се лишил много. И ми останаха едни 15 паунда ми останаха. Билетът ти за България 150 паунда, трябва да седиш 10 месеца. За фенци ли сте снимате от тук? Какво е нещо, какво имам тук, от каква влага? Виж, това какво черно петно. Джамовете постоянно са мокри. Постоянно. Виж. Днеска сме бърсали по золци и сме проветряли. You've been deliberately looking for something to report bad. So now I want you off. Come on, come on, get off. са сезонните работници, които липсват на британското земеделие. Това са данни, изнесени от вестник Guardian преди броени дни и са данни на Британския национален земеделски съюз. Смята се, че Брекзит е отблъснал сезонните работници, отбил е желанието им да работят в Великобритания, тъй като Брекзит е създал усещането, че тази държава вече е ксенофобска и расистка, пише във вестника. Информация на Миролюба Бенатова. Благодарим. Намерени са и двете черни кутии на самолета, който се разби вчера край Москва.
Машината на саратовските авиолинии се разби няколко минути след излитането си от летището в Домодедово. Загинаха 71 души. Нека обаче да видим какво точно се е случило. Самолетът е излетял в 14 часа 27 минути в неделя. Само няколко минути по-късно обаче контактът с него е бил изгубен. Знае се, че се е снижил с 1000 метра височина само за около минута. От машината не е имало искане за помощ, нито комуникация с диспетчерите. Какво още знаем? Самолетът е на 7 години. Той е бил управляван от изключително опитен пилот, който има зад гърба си около 5000 летателни часа. Жертвите са 65 пътници и 6 членен екипаж, предимно руски граждани. Три деца и приятелката на известен руски хокеист са част от жертвите на самолетната катастрофа. Учителката на едно от децата, 17-годишният Илия Питаев, е съкрушена. Децата плачат. Проведохме първия час тези, които бяха дошли, бяха обляни в сълзи. Майката на Екатерина, 39-годишната Наталия, също е сред жертвите. До снощи вярвахме, че поне някой оцелял. Звъняхме на летището, едва успяхме да се свържем. Но после пуснаха списъка на жертвите. Мама беше втора в списъка отдолу нагоре. В град Орск, където са повечето жертви, цял ден хората им отдаваха почит. Съболезнования изказа и президентът Путин. Сред загиналите има още граждани на Швейцария и Азербайджан. Идентифицирането на жертвите обаче може да отнеме една седмица. В момента лекари взимат ДНК от роднините на загиналите, а стотици следователи проучват района, в който падна самолетът. Установено е, че в момента на катастрофата самолетът е бил цял. Не е имало пожар на борда, а експлозията е станала след като е катастрофирал. Основни версии са техническа неисправност или човешка грешка. За сега версията тероризъм се изключва. Будут проверены все версии, в том числе всички версии, включително работата на авиокомпанията, техническото състояние на машината, професионалните качества на пилота и обучението му ще бъдат проверени. Необходимого обучения. Днес бяха разпространени кадри от охранителна камера на детска градина, която е заснела последните секунди на самолета преди удара в земята. У нас обилният сняг остави без ток десетки населени места в Смолянско. Нощта на студено са изкарали и децата от пансиона в училището в Широка Лъка. А денят започна и с проблеми по пътищата в областта. В Широка Лъка токът спрял преди денонощие. В дома на семейство Калфови електричеството дошло по обед, но за кратко. Ето пак токът спря. Ползвай батерията сега. От снощи семейството живее на свещи. Придвижването в къщата става с помощта на фенерче. Връщаме се 100 години назад. Без ток е много лошо. Свикнали сме всичко. Електроуреди, телевизия, радио, всичко е свързано с тока. Без ток са и в центъра за изоставени деца в Широка Лъка, както и в Националното музикално училище. 80 ученици са прекарали нощта на тъмно и студено. Парното спира, защото котела се задвижа с електроенергия. Парното и в училището, и в пансиона. Не може всеки път да се оправдават със снега. Както виждате в момента, снега не е толкова голям. Още с нощи директорката опитала да се свърже с енергото, но дежурният телефон давал непрекъснато заето. Не успях да се свържа с компанията. Причината за аварията се оказа скъсан далекопровод, който е на високо и недостъпно място в гората. Това забави отстраняването на повредата. Техниците на енергото са принудени да ходят пеша в половин метър сняг в трудно достъпни местности, за да открият повредите. Когато е падал сняг от дърветата, е напънал проводника и измъкнал изолатора. Правим всякакви усилия да правим, ама минаваме, правим обходи, възстановяваме и след нас падат дървета и късат на ново. Това е проблема. Пътната агенция поетапно спираше движението на тирове през прохода Превала за почистване. Явно не е разчистено и товарните автомобили са спряни. За къде пътувате? Смолен. Какво превозвате? Газ. Трудно мога да разбера, че има нужда и е необходимо за вериги. За новините на Нова от Смолян, Богой Бекриев. А лошото време блокира инкасо автомобил на пътя между шуменските села Велино и Живково.
Инцидентът е станал малко след 10 часа тази сутрин. Оказва се, че на пътя е имало огромна буца лед и водачът не е успял да избегне удара. Бронираната кола е с счупена броня и радиатор. Наложило се на място да пристигнат полицаи, които да пазят ценния товар, докато пристигне нов брониран автомобил. Директори на болници искат промяна в закона за движение по пътищата. Причината е, че линейките на лечебните заведения нямат предимство на пътя, а това застрашава живота на пациентите. Марина Малашева по темата. Макар линейките на болниците да транспортират пациенти в тежко състояние, камерите на пътна полиция няма да си затворят очите за тях. Дори напротив, ако с включена звукова и светлина сигнализация превишават скоростта, следват санкции. Причината е, че когато линейката не е на спешна помощ, а на лечебно заведение, тя не попада в графата специален режим на движение. Заради включени сирени и светлини, преди седмица пътна полиция спира една от линейките на тази столична болница. Автомобил, превозващ кръв за спешна интервенция, кардиохирургична, е спрен и на базата на закона за движение по пътищата и някакво приложение. Въпреки че линейките на болниците са регистрирани като специални автомобили, те нямат привилегии. Затова и често в лечебните заведения пристигат глоби от КАТ. Проблема не е глобата. Глобата е нещо, което се преодолява и се заплаща. Проблема е, че на масата, на операционната маса е пациент, който има нужда от кръвта, което ако не бъде прилета на време, застрашава живота и здравето. От Центъра за защита правата в здравеопазването неведнъж са получавали сигнали за подобни случаи. Хора умират заради тази работа. Според наредбата, предимство на пътя имат само автомобилите на центровете за спешна медицинска помощ. Със специален режим на движение са и колите на Народното събрание, НСО и ДАНС. Законът е направен така, че е превърнал звукови и светлинния сигнал в привилегия, а не в задоволяване на потребност. Специален статут имат и автомобилите на Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество, както и структури на Държавната комисия по сигурността на информацията. Човек, безпристрастно, ако погледне, ще се запита откъде на къде и за какво им е звуков и светлинния сигнал и какво спешно има да вършат такива служби, защото те да имат право, а линейката, която кара болен човек да няма това право. Затова директори на болници ще настояват линейките им също да са с предимство на пътя. Единственият начин да помагаме на нашите болни е да искаме възможността да се движим бързо, да стигаме на време. Затискането за корекции в закона застават частни, общински и областни болници. От Българската болнична асоциация вече са подготвили предложение за промени в закона за движение по пътищата. Те ще бъдат адресирани до отговорните институции. Информация на Марина Малашева. Един от обвинените за нападението над полицай в Ихтиман разказва за първи път за инцидента, след който възникна напрежение в града. Васил Раденков беше пуснат на свобода миналата седмица, но синът му Мюлер Дунавски остана в ареста с мотива, че е обществено опасен. Васил твърди, че заедно с сина си и съпругата му са били бити от полицаите в районното управление в Ихтиман. Аргументира се с медицинско, в което пише, че има две счупени ребра. Според съдебно-медицински документ, представен в съда миналата седмица, обаче няма физическо насилие над двамата мъже. Аз нямам намерение, примерно, да станем да се биеме с полицаи. Ние не сме се сбили с полицаи. Пребиха ни от бой заради това. Те лъжат, че сме ги скъсали пагони. Ние не сме се сбили. Къде са ви пребили от бой? В Ярепа и Ихтиман, вътре. В полицията. Един от шефовете на полицията, че е дошъл при мене и ми казва, днес нататък живота ти е черен. Един от цивилните, мисля, че е криминалист, влезнал и вика на полицаите, прекратете боя. Този човек, ако не беше влезнал вътре да кажа да прекратат боя, щеха да ме прибият още. Сгасиха лампата и така ме биха на фенерче. И аз искам сега да попитам тие господа по-висшите. Нали сме в Европейския съюз? В европейските страни така ли се държат с жените? Такива ли права имат жените? Намалиха гаранцията на кмета на Септември и Марин Рачев. Според окончателното решение на специализирания съд, обвиняемият трябва да внесе 130 000 вместо първоначално определените от спецпрокуратурата 250 000 лева, за да остане на свобода. Рачев беше арестуван при акция кмет. Обвиненията срещу него са за безстопанственост и неизгодни сделки.
Нова мярка срещу крадците на ток. Електроразпределителните дружества въвеждат нова технология, която засича незаконно присъединяване към мрежата под земята. Уредът, наречен рефлектометър, вече работи в Благоевград, откъдето са и сигналите за най-много нарушения по мрежата. Той позволява разкриване на незаконни връзки към проводниците с точност до 99%. За миналата година регистрираните кражби на ток са около 7100. Само от началото на 2018 констатираните кражби вече са близо 700. Скок в цената на цигарите, първите кутии с новите по-високи цени вече се появиха в магазините в цялата страна. Сколко поскъпва тютюнът? Методи Владимиров по темата. Тази година бюджетът на активните пушачи ще олекне с около 100 лева на човек допълнително. Цената скача заради високи акции. Със сметката показва, че средно цигарите са поскъпнали с около 30 стотинки за кутия. Разчетите обаче са различни за различните марки. При най-масовите цигари виждаме поскъпване между 15 и 30 стотинки за сметка на по-луксозните цигари. От тази година държавата облага и наргилетата, което означава по-скъп тютюн в ориенталските заведения. Виждаме и точните разчети 152 лева за килограм тютюн. Това е акциза, с който се облага тютюна. До тук обаче с лошите новини. Добрата е, че държавата категорично се ангажира. Това ще бъде последното вдигане на акцизите до 2021 година. Острият тон между зелената евродепутатка СКА Келер и вицепремиера Валери Симеонов е бил обсъден в Европейската комисия. Петък Келер беше у нас, за да участва в протестите в защита на Пирин, а Симеонов призова, цитирам, да намажем ските на СКА Келер. Той поиска тя да бъде обявена от външното ни министерство за персона нон грата и експулсирана с камионетка до Капъколе. Председателят на комисията Жан-Клод Юнкер е разговарял и с групата на зелените и с българските власти по случая. Отговорителя на комисията стана ясно, че след това е дошло и съобщението на Министерския съвет, с което правителството се разграничи от изказването на Симеонов. Съединените щати са готови да преговарят с Северна Корея. Това стана ясно от изказване на вице-президента Майк Пенс в интервю за Washington Post на връщане от зимната олимпиада в Южна Корея. Той е категоричен, че санкциите между Пхеньян срещу Пхеньян ще продължат, но Вашингтон е готов на преговори. Тази позиция променя досегашната политика на Съединените щати. До сега президентът Доналд Тръмп твърдеше, че ще преговаря само ако Северна Корея направи реални отстъпки по въпроса за ядрената и ракетната програма. Сестрата на севернокорейския лидер Ким Чен Ун прикова вниманието на света. Три дни тя беше в светлината на прожекторите в Южна Корея, а появата ѝ стана дори по-важна от откриването на игрите. Коя е първата сестра и означава ли пристигането ѝ в Пьончан за топляне на отношенията на полуострова? Всяка стъпка на Ким Йо Чен в Южна Корея беше заснета, анализирана, обсъдена. Три дни водещите световни медии не пропускаха нито един ход на сестрата на севернокорейския лидер Ким Чен Ун. И въпреки това все още знаем твърде малко за жената, която с появата си стана събитие номер едно на зимната олимпиада. Ким Йо Чен е около 30 годишна, учила в Швейцария, точно както брат си, и е най-малката от общо 7 деца. Радва се на пълното доверие на брат си и отговаря за делегацията на Северна Корея на Олимпиадата. Синът на бивш премиер на Северна Корея избягал от режима преди почти 25 години, разказва. Ким Йо Чен е единственият член на семейството, толкова близък до лидера. Няма да е пресилено да кажем, че той управлява страната от А до Я чрез нея. Затова толкова севернокорейски политици знаят, че тя има същия статут като лидера. Кан допълва, че всеки, който иска да се срещне с Ким Чен Ун, първо трябва да мине през сестра му, която миналата година влезе и в политбюро. Ким Йо Чен отговаря за публичните прояви на брат си и често е до него. А южнокорейците са скептични за първата сестра. Почти нищо не знам за нея, освен че има пълна власт над хората на върха. Тя е първият член на семейството на Ким, който идва тук. Мисля, че отношенията сега ще се подобрят. Но не всички са съгласни. Гневят се, че близък роднина на човек, когато смятат за враг, е посрещната в страната. Въобще не е обаятелна. Тя е сестра на диктатор. И точно както Ким Чен Ун въобще не се интересува от севернокорейския народ. Ким Йо Чен е първият член на севернокорейското първо семейство, който стъпва в Южна Корея след Корейската война през 50-те години. Новините на Нова в понеделник продължават. Останете с нас!
След малко ви срещаме с българина, работил по изстрелването на най-мощната ракета в света. Икономика на любовта. Колко ще изхарчи българинът на Свети Валентин? Преди това обаче нов запис на грубо отношение към деца в детска градина. Той е направен в първа група на градина Надежда в Плевен. Мартин Георгиев по тази тема сега. Добър вечер, Мартине. Добър вечер от детската градина, в която има 90 деца, 17 от които са в тази първа група. Записът беше пуснат вчера в социалните мрежи от около 4 минути. Той беше пуснат от фалшив, неизвестен профил в Фейсбук. Но днес тук ситуацията каква е? От община Плевен категорично заявиха, че са нямали до сега жалби под какъвто и да е повод за тази детска градина. А гласът на жената е разпознат, жена с 40 годишен стаж, която от днес излезе в болничен. Още по темата разказваме сега. Аудиоклипът е с времетраене 4 минути и на него се чува гласът на една жена. От ръководството на градината са разпознали в него учителка с 40 годишен стаж. Стойка Гатева. В социалните мрежи се твърди, че срещу нея имало множество жалби. Според общината, истината е друга. Не само срещу госпожа Гатева, въобще в детската градина няма постъпили никакви сигнали. По случая са взети обяснения на още две учителки от групата, където се предполага, че е направен записът. Едната жена твърди, че не е присъствала, а другата, че не е разбрала нищо. Казва, да, аз чувам моя глас, но аз съм в кухнята, мия чаши чини и общо взето чувам, че има викове, но точна конкретика не може да влезе. Учителката Стойка Гатева не е дала обяснение, защото днес е в болничен. Повечето родители бяха изненадани. Даже дори не мога да си помисля, че пък тази госпожа ще бие деца или нещо. Възможно е да се е случвало нещо такова. Там, където си учи моята дъщеря, няма проблеми. Проверката в детската градина ще приключи едва след като всички страни дадат обяснение. За новините Анова, Мартин Георгиев. Собственик на автомобил купил годишна винетка за 97 лева. Няколко дни по-късно обаче се оказва, че не може да я използва. Причината е, че катастрофирала, колата му вече е бракувана. Заедно с нея по закон си отива и стикера. Румен Бахов разказва. Наскоро Борислав Янков станал поневоле участник в тежка катастрофа на скоростната магистрала на Перник. Пред мен е движеща се лек автомобил, спира на аварийно, точно тук. Аз спирам на около 10 метра зад него. Също на аварийни, но отзад един голям джип ме удари мен и ме хвърли в предната кола, която от удара излетя около 30 метра натам. Върху предното стъкло на вашия, вече тотал щета автомобил, има винетка. Да. Законно закупена. Законно закупена, с която съм отишъл един път до Радомир, това са 20 км и това е. Отидохте? В АПИ. И казвам, така и така, преди време ми издадохте дубликат за счупено стъкло. Сега пак ще ви задеме дубликат. Но аз не искам дубликат. Колата е тотална щета. Може ли да ми издадете винетка за друг, да смените номера на колата? Няма в закона разписано такова нещо. Добре, аз какво да направя с това? Дал съм 100 лева за тази винетка и съм е ползвал 20 км по републиканската пътна мрежа. Какво да направя се? Ми ще пиете една студена вода. Звъна на АПИ в София и там ми препоръчаха студена вода. Накратко да обобщим. Господин Янков си закупил на 20 януари винетка с касова бележка, върху която е изписан регистрационния номер на този автомобил. Но той вече няма да се движи по републиканската пътна мрежа. И господин Янков любезно попитал дали е възможно закупената вече от него винетка да бъде прехвърлена на другия негов автомобил. И вече тя отива заедно с колата за вторични суровини. Стотина лева? Стотина лева ги няма. 97, ако трябва да сме точни, колата ми е тотална щета. И искам ли да ми се възстановят парите за тази винетка, ли да ми се прехвърлят правата на тази винетка върху друг мой автомобил, с друг номер. Не знам да искам кой знае какво, но искам да е законно. От агенция Пътна инфраструктура отговориха, че при счупване или кражба на предното панорамно стъкло се издава безплатен годишен винетен стикер.
Действащата нормативна уредба не предвижда възстановяване на държавни такси. Случаите различни от тези, регламентирани в Закона за пътищата, какъвто е и конкретният случай с констатирана тотална щета на превозното средство. Харчим милиони за Свети Валентин. Само за романтични пътувания и почивки влюбените ще похарчат над 4 милиона лева, като средният разход е 220 лева. У нас пакетите се движат между 85 и 300 лева. А за романтичните топ дестинации ще трябва да платим между 600 и над 3000 лева. Кои са най-предпочитаните подаръци за празника? Провери Георги Георгиев на твоя страна. Добър вечер. За Свети Валентин влюбените залагат на класиката бельо, парфюми и бижута стават най-предпочитаните подаръци, а за да изненадат половинката си влюбените отделят между 60 и 120 лева. Спекулират ли търговците с цените преди празника? Гледайте. Подготовката за Свети Валентин в борсите за цветя започва повече от седмица преди 14 февруари. Нашата доставка в момента е 5 до 6 пъти по-голяма от стандартната. Всичко в тези кашони са червени рози. Между 80 и 90% е количеството на червената роза от всичките цветя, които се продават за 14 февруари. Затова и цените им скачат преди празника. Още на големите световни цветни борси разказват търговците. Тази година започна да скача 3 седмици по-рано, до 250%. Така, ако по борсите у нас една роза може да се намери между 2 и 53 лева, до пазарите достига поне с 2 отгоре. На големите цветни пазари цените се движат между 6 и 7 лева, в зависимост от качеството и разходите за транспорт. Какво друго е характерно за празника като избор? Сърца под всякаква форма. Сърца с мечета, розови, червени, лилави. За да покажем кои са най-предпочитаните подаръци за празника, тръгваме по-отделно на пазар с Моника и Стефан. 100, 150, 200 лева, нещо такова. Какви са най-атрактивните предложения за подарък на дамите тази година ще покажем с маркетинг експерта Ира Христова. Тази година е малко по-нестандартно бельото, както може да видите. Част атмосферата на празника, разбира се, са свещите, без които празника няма да е същия. Жените обичат бляскавите неща и жените обичат камъни. Мъжете пазаруват по-импулсивно, общо не гледат цената. Тръгваме на пазари с Моника. Този път търсим подарък за него. Смятам, че ще намеря нещо подходящо в рамките на 100-150 лева. Дамите предпочитат или аромат, или въртовръзка, или портфел. Все повече влюбени си подаряват и изживяване. В сайтовете за подаръци откриваме оферти за екстремни преживявания и занимания за двойки. Скок с бънджи, скок с парашут, спускане с рафтинг, гмуркане, офроуд. Цените на такъв тип подарък започват от 30 и достигат до 1000 лева, като за Свети Валентин средно отделят между 100 и 250 лева. Колко точно сме похарчили, за да зарадваме половинката си за Свети Валентин, ще стане ясно след месец, когато големите търговски вериги ще отчитат оборотите си. Георги Георгиев за Свети Валентин. Българи са участвали в създаването на най-голямата и мощна частна ракета на компанията на Илон Мъск. Един от тях е Орлин Велев, който работи в SpaceX. За предизвикателството да си част от грандиозния проект разказва баща му, професор Орлин Велев. С него разговаря Мария Милкова. През 96-та година професор Орлин Велев и жена му заминават за Съединените щати. Аз се интересувах от наука и исках да правя наука, която аз определям, а не някой друг. Тогава Орлин Велев младши е бил едва на годинка. Днес инженер в SpaceX. Първият му стаж беше още преди да приземят първата ракета обратно. И той беше точно там, когато първата ракета успя да се върне на платформата на сред океана. 3, 2, 1. Вълнуващ момент и то за целия свят беше изстрелването на ракетата Falcon Heavy. Ракетата, която изстреля в орбита червения кабриолет на милиардера Илон Мъск. Много интересно за младите хора, които работят там е това, че точно те имат тая възможност да направят нещо, което други не са направили и да променят света по един показател, което е космическата техника. За благодарност към служителите на борда на ракетата има табела с изписани техните имена. Той е Илон Мъск, това аз казвам за колата по принцип. Може би след хиляди години някои извънземни ще го намерят и ще прочитат наше семейно име. По-скоро шега в момента. Манекенът в колата слуша Дейвид Бауи. И ако все пак някога извънземните я видят и разбират английски, ще прочетат посланието, без паника. Препратка към книгата Пътеводител на галактическия стопаджия.
Elon Musk и тая компания могат да направят неща, които доскоро се изглеждали невъзможни. В компанията на Илон Мъск работят над 5000 души и може би не трябва да ни учудва, че сред тях има и българи. Много е приятно да се види тази насока към, значи деца вика към добра наука, т.е. да се изучат децата. Това си е, мисля, част от българската черта. А преди броени минути стана ясен таз годишния победител в промяната. За четвърти пореден път е най-голямата социално отговорна инициатива на Нова. Ще подкрепи кауза, насочена към по-доброто бъдеще на децата и младежите у нас. Ивомира Пехливанова ще ни разкаже сега за нея и името на победителя. Добър вечер. Социалните предприемачи, които спечелиха вота на публиката и на журито тази година, са от платформата Оле Мале. Тя помага на майки на деца с увреждане да популяризират своите ръчно направени аксесуари. Шапки, шалове, бижута и чанти. Проектът ще бъде награден с 30 000 лева. Рекордните над 64 000 гласа в онлайн гласуването определиха тримата финалисти тази година. Днес те се изправиха пред последното препятствие – журито. И то не едно, а цели две. Последната дума имаха децата. Трябва да бъде много надежен човек и да вдъхва доверие на хората. Трябва да е човек с предприемачески умения и лидерски качества. Трябва да подкрепя и деца, и майки. Трябва наистина да прави нещо полезно за обществото. Определено няма да е лесно. Първите, които трябваше да убедят най-малките, че притежават тези качества, бяха Оле Мале. Майки в подкрепа на други майки, които работят от дома си, за да се грижат за децата си с увреждания. Ние искаме да възстановим мястото на майките сред всички нас и да им дадем шанс да бъдат независими и финансово независими, да могат да се грижат за себе си и децата си. За да израсне щастлив и пълноценен възрастен, най-важното нещо е майка ти да е добре физически и психически. Вторият финалист, организацията Single Step, застава на страната на подрастващите с различна сексуална ориентация. За нас това е един огромен шанс да променим живота на едни младежи в България, на една невидима общност. Крайната ни голяма цел е всъщност много-много дълга работа за промяна на нагласите в обществото. Третият претендент, Маргаритка, насочва усилията си към децата и техният първи досег с музиката. Ние сме социален проект, който усмихва хората. Ние пробуждаме сълзи от радост и умиление. Ние създаваме споделено време за семействата чрез музика. От 2014 година до сега промяната е успяла да помогне на близо 36 000 деца и младежи от цялата страна, като им е осигурило едно по-сигурно и по-спокойно бъдеще. Пехливанова, благодарим. Остава да видите спорта и прогнозата за времето. Приятна вечер с нова, дами и господа. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.